What the fuck? Не, това трябва още малко да. Сега най-ефикасното упражнение. Можем да ви покажем как се пада, но няма да го направим. Ай, направим вие някой път да го видя, бе. Ай? Чукаш, бе. Какво чукам, ли? Сега ти встана. Не, шкум се. Не дей, шкум се. Да, ама аз не съм шкум. Аз съм човек, който съм шкум. Не дей, бе. Моля се. Искаш да чукаме, ла? Не съм казал нищо. Стига, бе, маняк! Стига, шкум се! Да искаш да се чукам, бе? Не. Що? Знаеш какво е яко? Дай сега ще покана, вижда се. Не. Давай, ай тук на кошовете. Стига, бе, шкум се, бе! Не аз да снимам.